и честита Коледа! Днес ще правя клип какво си купих от Джамбо. Наскоро аз ходих там и нямаше, честно казано, кой знае какво хубави неща. Не беше чак толкова хубаво. В Бургас ходихме. Добре, да започваме. Аз не пазя цените, но долу-горе ще си спомня. Така, първата ми покупка от Джамбо е ето тази топчица. Много е сладка, според мен. За гушкане си е идеална. Издава някакъв як звук. Можеш да си я мачкаш, да си играеш с нея. Страхотна е. Тя струва 2 лева. 1,99. И си е много сладичка. Миналата година пак си взех такава топка. Като ходихме, но я изгубих. И си взех още една. Следващото е плувка. Плувка, която е плувка. Аз имам такъв навик, по принцип, да късам плувки. И затова ми купих още една. Тя беше до рафтовите, където са спортните неща. Всичко беше спортно там. И струва 3 лева. 2,99. 3, да. С такава закопчалка. Но тя е скъсана. Закопчалката, не знам защо. Ние така го купихме. Скъсано. Но за мен няма значение дали е каква опаковка. Е важно да е плувка. Ето я. Розова. Плувка. Следващото е... Ето го. Това е четка. Четка, според мен, гребена. Може да е полезен гребена, а не четките, но гребена ми остава в косата. Моята коса трудно се разрества и си купих гребен. Избрах си го, защото е гребена на Барби. Отзади целия е бляскав, преди страхотен. Струва 4 лева, 3 или 4 беше. Но е много як и се заслужават тези пари. Следващото е... Ето тези. Това не са чорапи. Не са. Това е за ръцете. 2. Това е за ръцете. Ето. Тези струваха 2 и нещо. Да, те струваха 2 и нещо. И са много яки. Топлят ръцете. Един път ми се изпотиха ръцете. Така, сега ще остана с тях. Следващото нещо е това голямо... За скачане. Ще кажете, ти си голяма, защото е това. Еми, сега ще ви кажа защо. Защото мога да дразни съседите така. Второ, защото мога да си... Чакайте. Мога да се търкалям. Добре съм. Това е. Купих си го само за
6 лева, купете си го и вие, ако мразите съседите си. Но аз не ги мразя. Просто обичам да им досаждам. Следващото нещо е ето тази свеща. Там. Не знам колко струва. Не знам по-точно. Струваш някъде към 3 лева. Да. 3 лева. Следващото, което много ми хареса, е този надпис Merry Christmas. Merry Christmas! Да накажем се го пред вратата. Той струва някъде към 2,50-3 лева също. Така, това беше от мен. Това беше от мен, както казах преди малко. Ако ви харесал, тегнете палец нагоре. Ако не, подминавайте. И коментирайте. Другия път ще говорим за любимите си влогари Емил, Цоро и Инстант. Долу ми пишете дали искате да говорим за тях. Чао!